И казвам добро утро на Надя Василева от Manpower и на Томчо Томов от Българската стопанска камара. Поводът, всъщност, да се върнем към тази тема, беше едно изказвано становище на председателя на стопанската камара, господин Данев, който направи една така доста смела прогноза, в смисъл смела от към може би хронологична гледна точка, защото според него до една-две години буквално ще има професии, които на практика ще изчезнат от трудовия пазар и ако не изчезнат съвсем, то ще бъдат редуцирани драстично. Заместени от новите технологии. Професии като преводачите, като счетоводителите, като част от банковите служители и така нататък. Наистина ли е вече в ход тази тенденция? Ако да, кои са така може да кажем, най-застрашените професии на трудовия пазар? Тази тенденция е в ход от известен период, може би десетки години. Вече не чуваме тракане на машини. Не ни посреща телефонистка, когато звъниме някъде в офис. Изчезват някои занаяти. Нещата се развиват обаче в прогресивна тенденция, много по-бързо, с навлизането на технологиите, с дигитализацията. Започват да отпадат редица професии. Технологичните промени ще доведат до така постепенно отпадане, дори напълно изчезване на десетки професии. Вие изборихте някои, може да се каже, професии, свързани с офис служители, стюардеси, дори стюарти, застрахователни агенти. Всичко това е свързано с новите технологии, които навлизат, които налагат нов тип компетентност, нов тип квалификация. Очертава се също и една тенденция на пазара на труда към хибридни умения, към съчетаване на, примерно, маркетингова квалификация с техническа, технологична подготовка. Да. Поливалентния служител. Именно. И все повече ще се търси това. Не се ли разширява обаче същевременно така тази ножица, разминаването, ако щете, в очакванията и търсенето и предлагането на пазара на труда? Защото все още, макар тези професии да са на път или да са така вървят към намаляване или изчезване, все още има хора, които се интересуват от тях и дори излизат от университета с такива специалности. Аз мисля, че този процес няма много рязко така да се усети на пазара на труда. Да, може би работата на някои специалисти ще намалее или тя ще бъде извършвана по съвсем различен начин. Но тази ножица, за която говорите, или ние го наричаме дисбаланса между търсене и предлагане и така разминаването в подготовката на дадени кадри и очакванията на работодателите, е процес, който се задълбочава с годините и той е почти необратим. Освен ако нямаме така наречената целенасочена стратегия, която да подпомогне привличането на кадри извън България. И говоря за целенасочена, т.е. да... Това ли изглежда като единственото възможно решение? Другия вариант е всяка жена в България да започне да ражда по 3-4 деца, което аз не виждам как би станало и нали, с годините кога ще има така положителен ефект от тази мярка, но няма друг вариант. Нека да си кажем нещата такива каквито са. Демографски България е една от най-застрашените държави в Европа и за мен, освен привличане на специалисти отвън, но пак казвам целенасочено, точно такива каквито ги търсят работодателите, защото знаете, икономиката в страната е така силно изразена от гледна точка на производство, аутсорсинг, услугите са така на първо място, най-голям дял имат. Следователно, туризма, това са така секторите, където аз виждам
някакъв ръст, експорта, разбира се. И точно там трябва да се насочим с привличането на кадри отвън. Господин Томов, има доста държави, които провеждат такава имиграционна политика. Това ли е единственото нещо, което може да компенсира демографията? Не, аз мисля, че нещата са доста по-комплексни и трябват много по-широки и интегрирани мерки. Една от тези мерки засяга образованието. Вече квалификациите, говорили сме, неведнъж се изчерпват за 4-5 години. Трябва образованието да се отвори, формалното образование към неформалното, да се отворят с нови модели, свързани с ученето през целия живот. Трябва да се промени менталитета на хората, че веднъж за ето образование почти нищо не означава, ще се учи непрекъснато. Трябва да се промени политиката по отношение на безработни, трайно безработни лица, които са на определена възраст. Да, изобщо това отпускане на помощи за пасивност трябва да се прекрати. Ако се насочат някакви социални средства, те трябва да бъдат срещу активни действия от тяхна страна за усъвършенстване, за преквалификация. Трябва да се търсят всички възможни резерви. Бизнесът трябва да промени модела си на взаимодействие с образованието. Трябва да инвестира, да се създадат квалификационни фондове, да се търсят контакти още в приема в университетите, още от първи, втори курс. Сега стана популярна тази тема, дали на сила да бъдат задържани моите хора с някакви мерки. Коментирахме, да. Да, на сила хубост не става. Просто трябва да се променят моделите на взаимодействие. И в някои сектори това се проявява. Да има договори, да има взаимоотношения, да се създават условия, да се финансира обучение, кредитира обучение. Тогава може да се търсят така някакви неустойки. Не е ли някакъв, обаче според вас, не знам, и на двамата интересно, ми е интересно нашето мнение. Един такъв парадокс се получава, че през последните години, особено след присъединяването към Европейския съюз, в България имаше доста възможности, включително финансирани по европейските програми за преквалификация. По принцип, общността инвестира сериозно в това нещо и имаше такива възможности у нас. Въпросът е, че желащите като че не бяха кой знае колко. Тоест, доколко имаме проблеми с мотивацията, освен с финансирането? Аз съм съгласна, че преквалификацията, нали, обучение през целия живот, това са неща, които са абсолютно задължителни, защото каквито и специалисти да сме, ние трябва да се поддържаме релевантни на пазара във всеки един момент. Но въпросът е, че дори да се преквалифицираме като брой, като количество, работещите и желаещите да работят, айде така да го кажем, защото има голяма част, които не желаят да работят. Те имат други варианти на препитание. Не са достатъчни. Това е, което така ме кара да си мисля, че действително едно целенасочено вкарване на хора отвън би било полезно. Би било полезно от друга гледна точка, че ще създаде конкуренция на пазара, т.е. ще се види, така ще мотивира хората да се преквалифицират. Това без желанието на самите хора няма как да стане. Така че, да, имаше програми, съгласна съм, те не бяха много направени по начин, по който може би беше положителен за работодателите, защото начините, по които се случиха, беше едва ли не самите работещи да изберат това, което искат да се преквалифицират, без изобщо да знаят всъщност какви са реалностите на пазара, какво търсят работодателите. Така че едно такова разминаване не мисля, че беше полезно, а само бяха изхарчени ни пари, нали? В тези програми надаляваше, за разлика примерно от европейски опит, където активни мерки са някъде около 30%, т.е. тази субсидирана заетост. В тези мерки надаляваше субсидираната заетост. Просто ето, показва се, че сме увеличили заетостта, намалили сме безработицата за определен период. Когато спрат парите, спира и заетостта. Изобщо трябва да се промени парадигмата тук. Проблема с мотивацията е много сериозен. Много сериозен е защо проблема и с ценностите. Дали труда вече е ценност за българи? Смея да твърда като психолог, че не е така. Ние имаме
не икономическа безработица, ние имаме структурна безработица. Цели поколения, цели общности изобщо са далеч, се маргинализират, са далеч от пазара на труда. Къде може да търсим обясненията? Има експерти, защото и тази тема да го сме коментирали, които просто казват, че на нивата на заплащане, които имаме в България, няма как да са мотивиращи при положение, че младите хора вече сравняват стандарти на живот с европейски, естествено, когато търсят работа. Последният пример, който коментирахме, беше с учителите на живота преди около седмица тук. На младите хора, които искат да започнат тази професия и сега излизат от университета и искат да стават учители, искат да кажем около 1500-600 лева заплата, докато техните по-възрастни колеги са склонни да работят и за 600-700 лева. Тоест очакванията много са се променили към пазара на труда и оттам някакси това действие е мотивиращо може. Ами очакванията към пазара на труда винаги са били високи, но за съжаление очакванията към собствения потенциал и към своето развитие, към трупането на умения, на реални компетентности не винаги отговарят на изискванията на пазара на труда. В България се наблюдава, България на първо място в Европа по динамика на нарастване на възнагражденията. И също искам да кажа, че възнагражденията са високи и покриват европейските стандарти, но ние виждаме каква е ефективността и производителността на труда. Но нещата не са такива, вече стават много различни в различните сектори. Много различно е възнаграждението, отваря се ножицата между квалифицирани и неквалифицирани. Но като казвам квалифицирани, не само по диплома, а по реално притежаване компетентности, по реални умения. Също, примерно, скоро имаше дискусия за машиностроенето. Вече в някои региони на България, не София, в някои региони на България възнаграждението на един стругар, добър опитен стругар, надвишава 2000-2500 лева. Започват вече да работодателите да си крадат качествени кадри, разбирате ли? Значи не е проблема само до високото образование. Проблема е, пак казвам, той е комплексен. Възнагражденията действително се променят по-динамично в високотехнологичните сектори, в тия сектори, които се развиват по-динамично. Но човек, за да може да постига високо възнаграждение, трябва първо да се ориентира добре, да избере специалност, която има перспектива на пазара на труда, а след това да инвестира в реални умения. Между другото, темата с така равнището на заплащане в България, сравнено с компетенциите, това няма ли да се окаже пречка и при случай, ако да кажем бизнеса или държавата реши да погледнат навън за кадри? Аз мисля, че крайно време всяка една заплата да бъде обвързана с резултата, който всеки един служител спомага и развитието на самата компания. Съвсем нормално е заплатите да са различни в България и в други държави. От една страна самите икономики като размер са различни, покупателната способност на хората е абсолютно различна, така че не можем да правим такива паралели или моята професия е много по-добре платена в дадена друга държава, тук взимам толкова малко. Нека да така, имаме предвид и данъците, които плащаме, издръжката на живот, да, разбира се, качеството. Така че аз мисля, че в България има доста добри условия, ако действително човек иска да се развива, той да може да получава такъв доход, който дори да му предостави такова качество на живот много по-добро от други държави. Нали, нека да взимаме нещата такива каквито са и да ги сравняваме по адекватен начин. Това е съвсем логично. Въпрос е, че голяма част от българите вече направи своя избор в полза на... Не в полза на България, някакъв. Ами имаме и голяма част от българи, които се връщат в България. Пък това също трябва да се вземе предвид. Тоест, не всичко е за всеки. Нали? Казваме, че си има влак за всеки. Тоест, това си лични решения. Аз много мразя да генерализирам, когато говорим за пазара на труда, за заплати. Да, това е естествено. Нали? Това е... Всеки един човек си е планета. Той си знае кое е добре за него, какви са неговите условия. Има ли родители, които го издържат или той издържа родители. Нали? Много са различни нещата, така че
Аз спокойно бих могла да кажа, да, за някои хора да работят в чужбина е свързано с така на по-голямата мобилност, която в момента характеризира младото поколение, което те се изживяват като глобални таланти. Нали? Хубаво е да видят как се случват нещата в други държави, в други компании, да придобият опит и вече да преценят дали да се върнат в България да продължат своя път или да продължат някъде другаде, но всичко това е свързано с личния избор и затова казваме, че ако искаме в България да създаваме и да задържаме кадрите, които са тук, това е едно от нещата, разбира се, да се пребориме с сивия сектор, който е така един от най-развитите в Европа, е в България. И знаеме, че той се обославя първо от високи данъци, което за България не е факт. Следователно, другото е корупцията и законодателството, което, за съжаление, все още не е достатъчно адекватно, трудовото законодателство за България. Да. Исках и, да, и това да допълня. Действително, неизбежно, в момента има около 30-40 хиляди специалисти от чужбина, които дори не са от... около 25 хиляди от тях не са от Европейския съюз. За водещи позиции, менеджерски в банковия сектор, почти всеки трети, четвърти, който кандидатства е чужденец. Мрежата ЕОРЕС също дава възможност да има информация какви позиции се търсят в България. Но според мен трябва да наблегнем на това, което се каза, да създадем условия, да създадем насърчителни средства, дори Румъния го направи, за връщане на млади специалисти в България, за привличане на този потенциал, който те са придобили навън. И другото, което е неизбежно, колкото и да се съпротивляват синдикати и някои други така, организации, нагласи, трябва да се промени трудовото законодателство. То ще бъде дори заобиколено, ако продължават да битуват тия консервативни схващания. Ще се разшири гъвкавостта на труда, работата от дистанция, временното наемане. В крайна сметка наемане. И може би не е непременно лошо тази тенденция с изчезващите професии, защото все пак новите технологии пък създават и нови такива и нови компетенции. Ето факт и сектора изчезват една-две професии, появяват се 5-6 нови за период от 2 години. Благодаря много за този коментар. Надя Василева и Томчо Томов със своята гледна точка.